Уважаеми сънародници, моля за секунда внимание. Искам малко да се успокоим. Както видяхме, това, на което ставаме свидетели, всъщност е това, което искат българските управляващи. Българската полиция, хората, които са положили клетва да бранят реда и законността в нашата държава, в момента бранят нарушаването на Конституцията, защото поставянето на чужди знамена е нарушение на Конституцията на България. Обаче, нека да не забравяме следното нещо. Не бива да гледаме тоягата. Нека да гледаме ръката, която държи тоягата. Защото хората, които дават заповеди, в момента не са тук. Те си вкъщи. Или в някоя резиденция. Или някъде другаде, в някоя, да кажем, вила извън града. Тези хора в момента може би седят, гледат и ни се смеят. Най-вероятно ни се подиграват, защото на тях там е целта. Само че искам да им кажа следното нещо. И го казвам като представител на стотици хиляди българи. От миналата седмица започна обратното броене за продажниците и националните предатели. Няма да се уморим да повтаряме. Чака ги само съд и затвор за държавна измяна. Затова сега ще отидем на другото място, където е хубаво да видят българския народ такъв какъвто е, а не такъв какъвто го представят по пропагандните им канали. Да отидем там, където се намира седалището на окупационната власт. Да отидем пред Министерския съвет и да кажем ясно и категорично това, което ние искаме, и то е... Оставка! Оставка! Go!